В активните карти 100 игри с добри дела има 100 ситуации, в които детето извършва добро дело. У дома, на улицата, в парка, в гората. Детето ще помага на близки хора, ще се грижи за природата и ще учи вълшебните думички. Картите са изтриваеми и могат да бъдат използвани многократно. Те са подходящи за деца от 4 до 7 години.